1943. Вече четвърта година бушува Втората световна война. Германските сили претърпяват първите си поражения и войната обръща своя ход. Съюзниците започват да кроят планове за следвоенната обстановка в света. По това време България губи своя цар, а управлението на страната се сменя между правителството на Богдан Филов и това на Добри Божилов. Основно събитие е отказът да се депортират евреи от България към лагерите на смъртта в Полша, но подробности за това ще разберете по-нататък в нашия филм. Нека се върнем в Кнежа. 1943 г. в Кнежа ще се запомни с две неща. В края на месец август ударен над румънския град Плоещ цепелин пада близо до чифлика на Въло Иванкин. Полицаите отишли на място, арестуват 13 души, 12 американци и един словенец. Те са предадени на околийските власти, а по-късно на съюзниците. Второто основно събитие за Кнежа е обявяването му за град. Това става на 23 ноември 1943 г., когато в Кнеженската селска община се получава постановление номер 10 на тогавашното Министерство на вътрешните работи и народното здраве, с което най-голямото село в тогавашна България е обявено за град. Актът преди 69 години кара тогавашния кмет Александър Стайков да нареди в църквата Света Троица да се отслужи водосвет и да се даде курбан за здравето на всички граждани. На паметното събитие присъства почетния караул от Оряховския гарнизон, който с военен марш се строява на площада и преминава парадно през града, сочи историята. Любопитно е и твърдението, че кметът поръчва един вагон бомбета, подарък за новите граждани. За сега данни за това липсват, но такива жестове историята помни. Защо и как се стига до това постановление, обявило Кнежа за град, е интересно, но ще оставим тази история за друг път. Днес искаме да насочим вниманието ви върху една противоположна личност – светец и демон, магьосник и философ, дворянин и аскет. Ще повдигнем мистерията около човекът, който оказва силно влияние върху цар Борис и върху политическия елит на България. Дали той има лична заслуга за това Кнежа да бъде обявен за град, доколко е могъл да въздейства и възможно ли е един човек да промени съдбата на града, оставяме на вас, зрителите, да прецените. Ние само ще ви представим някои факти около тази личност. Нека поговорим за българския Разпутин – Любомир Лулчев. Наследник на известен богат копривщински род, Любомир Лулчев е роден на 1 ноември 1886 г. в Кнежа. Завършва Русенската мъжка гимназия, после учи 2 години медицина в Букурещ, а след това е повикан във военното училище в София. През 1908 г. е произведен в чин подпоручик. Лулчев единствен спечелва конкурса на военното министерство, благодарение на което заминава за Англия и завършва авиация, като става пилот номер 319 от кралските военно-въздушни сили. След завръщането си в България участва в Балканската война, където заедно с първите бойни летци Топракчиев, Милков и Радулов бомбардират Одрин. Участва общо в 3 войни и през 1915 г. е тежко ранен. Дълго време прекарва в кома, лекуване в Германия, след което напуска активна военна служба с 80% инвалидност. Започва работа като подполковник, началник на техническа служба в инженерната работилница в София. През 1919 г. Лулчев се запознава с ученията на Петър Дънов. Изучава хиромантия, френология, графология и астрология и допринася за развитието на тези науки в България. Развива ясновидски способности и написва книгата "Ясновидството и ясновидските предсказания на Лулчев". Пише още обществения морал и Дънов, публикува много статии. Издател на вестник Алфа, ратник на свободата и списание Живот. Заедно с Крум Кюлявков издава хумористично списание в продължение на 4 години. Автор е и на 16 книги. Всъщност, много по-рано и София вече е пъзнал слуха за невероятните способности на военния пилот. Като студент той предсказва катастрофа на министър-председател. По този начин успява да шокира своите състуденти и професорите си в Лондон по време на връчването на дипломите им. На тържеството на летците е трябвало да присъства и британския премиер. Всички го чакат, но той не се появява. Когато започват притеснено да се споглеждат, Лулчев обявява, че с него се е случило нещастие. В началото англичаните не вярват на младия българин, но скоро по телефона пристига новина, че политикът е катастрофирал и е счупил крака си.
За невероятните способности на Лулчев бързо научават и първенците в София. Когато се връща в България, се сближава с Стамболийски, а от ясновидските му способности се интересува и лично цар Борис III. Младият авиатор прави хороскопи, открива подземни руди и води. Постепенно неговите възможности започват да се митологизират. Посещават го различни видни личности, между които и министри. През 1923 година Лулчев пребивава 10 дни в ареста заради връзките си с Стамболийски и е уволнен от армията. Известието за ясновидските му способности достига и до царя и през 1925 година чрез посредничество на генерал Алекси Стоянов се състоява първата среща между Лулчев и Борис III. Изненадан от неочакваната среща в къщата на директора на зоологическата градина, книжанинът се е смутил при идването на царя. При ръкуването между двамата той заявил на Борис III: „За мене вие не сте никакъв цар“, а царят му отвръща: Да, Лулчев, зная, за вас Христос е цар. През пролета на същата година Лулчев посещава цар Борис и го предупреждава, че се готви атентат срещу него. Според Стефан Груев, авторът на Корона от Тръни, думите му са: „Една голяма буря ще се развихри съвсем скоро и в бурята мълнията ще удари най-високите върхове“. По време на атентата в църквата Света Неделя на 16 април 1925 г. царят отива на погребение на двама загинали пилоти и така спасява живота си. През 1936 г. Лулчев предупреждава отново царя за готвения атентат срещу него в Искърското дефиле при Арабаконак. Борис III се спасява благодарение на това, че сам кара колата и с това заблуждава атентаторите, а шофьорът до него е убит. Отношението на Лулчев с царя се подобряват и след този случай стават периодични. Срещите им се провеждат тайно и в редки случаи с присъствието на други лица. Лулчев съветва Борис да уволнява корумпирани министри, съдейства за назначаването на честни хора, като дава мнение по снимки или почерк на непознатите. Той е бил против смъртното наказание и прави опити да убеди царя да отмени закона, но безуспешно. Затова пък почти винаги е успявал да замени изпълнението на издадените смъртни присъди с затвор, като по този начин спасява живота на десетки. Спасява живота и на архимандрит Стефан, осъден на смърт от македонската организация през 1940 година. Известни са случаи на измолено от него до царя помилване на доживотен затвор на 42 видни комунисти, осъдени на разстрел. Цола Драгойчева също е била осъдена на смърт. Близките й отиват при Лулчев и го молят за помощ. Лулчев ходи на свиждане при нея, убеждава я да напише молба за помилване до царя, поради това, че е бременна. Занася писмото и при Борис, който я помилва на доживотен затвор. Днес е трудно да установим колко човека са спасени от смърт благодарение на Лулчев. Най-значимите му усилия са насочени за отстояване на независимостта на България, доколкото е било възможно тогава. По отношение на външната политика, Лулчев винаги е държал за неутралитета на България. В началото на 1942 година, пред опасността за еврейската общност в България, равинът на Софийската синагога Даниел Цион отива при Петър Дънов за съдействие и помощ. При този разговор председателят на еврейската общност получава уверение и обещание от Дънов, че нито един от евреите от България няма да бъде депортиран. Даниел Цион записва в резюме този разговор, слага му заглавие „Откровение от Бога“ и го разпространява в повече от 200 екземпляра сред българските интелектуалци, включително цар Борис III и министрите. На 22 февруари 1943 г. в България идва специално Айхман и подписва тайно споразумение с Комисията по еврейските въпроси за депортиране на 11 500 евреи от Беломорска Тракия и Македония. Правителството одобрява това споразумение и издава указ номер 127. Същият е подписан от цар Борис III. На 9 март Лулчев научава, че царят е в Кричим, намира го там и му предава думите на Дънов: „Ако позволите само един еврейн от България да бъде депортиран в Полша, то от вас, семейството ви и царското съсловие нищо няма да остане“. След тези думи Борис решава да отмени заповедта. Царят заедно с Лулчев отива право в кабинета на министъра на вътрешните работи Петър Габровски. Борис III скъсва листа с заповедта за депортация и нарежда да се напише нова, изричайки следните думи: „Отменям указа за изпращане на българските евреи в концлагерите на Хитлер. Всички български евреи да се считат с правата на пълноценни български поданици и граждани“. Това става на 9 март 1943 г. между 17 и 19 часа. За значимостта и влиянието, които е имал на царското семейство, свидетелства и присъдата на Лулчев от Народния съд след преврата от 9 септември 1944 г. Книжанинът умело се защитава по време на процеса, изричайки дълновидни слова, с които смайва присъстващите.
за съжаление осъден на смърт чрез разстрел, който е извършен на 1 февруари 1945 заедно с този на тогавашните регенти. Това, уважаеми зрители, бе кратката история около личността на Любомир Лулчев. Липсват точни доказателства за това дали е въздействал върху министри за обявяването на кнежа за град. Но все пак, във военна обстановка, как може да се накара Министерството на вътрешните работи и народното здраве да извърши този акт? Дали е отдал дължимото народния си град година преди да бъде осъден на смърт? На всички тези въпроси няма как да има еднозначен отговор, но така или иначе Любомир Лулчев е бил основна фигура в вземането на жизнено важни решения с исторически последствия за България и е редно да се повдигне мистерията около живота му.